Аз съм 452. Тук е Вин Дизел 2000 или Тигър БГ. Но казвай си само едното име, така е по-тъпо. И днес играме в Guildcraft, Oits. Аз съм правил ревю на този сървър. И съм ви показвал мини-игрите, има и Build Battle. Oits, ще се радуваме на една игра. Сега моя приятел, сега Тигър БГ, когато умре, след това съм аз другата игра. Защото все пак хора, тук един ти идва, видях, name Shift. Шифнат съм. Шифнал съм вече. Защото ако те видиш ли го стреляй. Взимаш цялата му кръв с един лък. Скок. Абе не шифтай. Хора... Аз пак съм шифнал. Окей, това е много известен сървър, но не е български. Вода. Защо бе, какво става? Има един. И ми застреля го с лък. Не. Нямаш повече стрели, имаш с една. Айде, пукнах. Сега гледай, тебе ще те пукнат, казах ти. И имаш тук 8 сърца. Редстоун, ако го виждате, това са ви сърцата, хора. На всяко умиране ви взима по едно сърце. Оцели го, какво бягаш? Яре, той ти скочи. Скочи и от моста скочи. Не. Оцели го, ако можеш. Как ти се беше скрил, бе? А? Не знам. Ама за малко те убие. Едно сърце остана. Там има някакво жълто. Къде, бе? Ето там. Има червено. Има един. Имаш стрела, нали? Килни Да. Той е... килната. Имаш още 3 сърца, внимавай. Взимай меча за всеки случай в ръка. Ето го там. Пак те килнах. Как, бе? Да, така е много гадно, човек. Иде ти точно за теб. Чакай. Но стана на една кръв. Гледай, някой сега да не те издебне. Обръщай се, прави каквото ти искаш. И хора, той като умре... Айде, умря. Сега Лив. Ще спрям пауза и докато... Пускай! Бързо. И ето ни пак. Хора, сега играя. Аз Той нищо. умря. Ама Но човек, нищо. хора, тук е много трудно. Цак, айде, кил. И за всеки кил получавате по една стрела, хора. Това е добре. Не е за всеки кил да не получавате. Ето го. О, за малко го килна. Но Или почвате той за мен. туф. Туф. Не, килна ме, хора, нищо. О, не. Опа. 5 сърца. Нищо. Ама гледай тук какво има. По-добре стреляй. Знам, чак. Килнаха те 4 сърца има. Как само ме килват, бе? Все от някъде ме изненадват. Този чес има ли? Ето го, горе. Чакай, толкова кила. Има 2 кила. По-мощен от мене. Не, има 5. Ева си, значи трябва много добър. Не, лако. Читър. Читърчо. No. О, да. Не. Ще ме килне. Ще те килна, бе. Айде, килна го, хора. Там горе има един. Нищо. Нищо. Поне има малко килове. Нека тигър. Но си на 3 сърца. Това е лошо. Абе, тук направо някъде ще се скрие и кой вида кил. Там горе има, бе. О, даже са двама. Не. Идва. Знаеш таката. Ацак. Той има 10 кила, много е силен. Не, хора. Оставах на 2 сърца. Защо се ме спамва на гадни места? Още 2 пъти може да се биеш. Още... Опс, хора, чакам само някой да не ме види. Ако я изстреляш... Неудобна позиция. Спокойно. Аз си помислих, че аз...
Добре, хора, помислих си, че има някой зад мене. Той има стрела, той е читър, аз ти казвам. Има стрела и... Не, тук са кил от много човек, казвам ти. Гледай са. Айде. Не. Хора, имам само 2 живота, ще цакам. Айде. Разгром, не. Нет. Браво, килнаха го и той ще... Не. Трябваше да вземеш лъка. Той май според мен е хакер. Хора, как може толкова стрели да има? Какво като ги убия много бързо? Ама, видяхте го как? И той не пусна лъка, само е така си играеш с лъка и ме уби, хора. До нищо, хора. И аз не съм много добър и ще спреме на пауза, докато изчакаме време. И ето ни пак. Отказахме се от онази игра, не ни ще чакаше толкова много време. И ето, хора, са играме на... такова, как се вика, Skywars, хора. Често е да не са опнати, хора. Обичам най-много са опнати, често е. И не са опнати. Горе-долу, стат. Какво е това, бе? Лудя Макс. Яко. Ама гледай си камерата! Ти какво там си се загледал, човек? Оп, нападнаха ме! Не е точно при мен, ама има лък! Читър! Хора, читър! Трябва да го видите! Не насочва лъка и... Хора, аре бе, стига! Читър! Не насочва лъка към мен и ме стреля! Хора, читър! Мазен читър! Мазен, мразя ги! Хора, това е едно от най-лошите, едно от най-гадните неща в целия сървър. Читърите. Ама ги мразя душушка. Душушка. И за хората, които не знаят какво е душушка до край. Да го кажем. Хора, явно нещо не ми се отдава късмета. Отдаде ми се с един Iron Mage, супер, но с лък не ми се. Имам 8 стрели, хора. Но пак лък нямаш. Знам, това е много лошо. Ето го! Хора, трябваше да видите. Не знам как ме издебнал, ама някак си е дошъл при мене. Има убил. Снимам, бе. Ама гледай си, не пускай нищо. Гледай си просто, човек. Стига, гледай си камерата. И тук явно са направили нови промени на Skywars, хора, значи затова е било затворено. Правили са нови промени. И ето ги арените, много са яки, сигурен съм, хора. Ето го, Skyward. Skyward. Ревех, хора, влезнах. Браво на мене. 8 от 8, хора, 8 от 8. Сега ще го съм за опнати честве. Нещо ми дах. Нищо. Надявай се тук поне малко да оцелея. Знак. Шарл Хикс. Арестия, че гледай канала. Не се занимай с други неща. Да се... Искам това го виждам до тя е 5. На Шарл Хикс? Хора, имам 14 стрели и пак нямам лък. Кажете ми това, какво е? Здравейте, аз съм Шарл Хикс, не е много пък, както ще изиграме GTA 5 онлайн. Ама стига, човек, проваляш клипа. Екстрим, но има някаква си огромна сума от пари. Хора, един тук се опитвам да го нацепа с яйца. Хариси. Да. Да, свършваме. И хора, след малко мисля да свършваме. Ще правим малко втори епизод явно. И това беше всичко за нас. Айде, чао. Аре, спирай. Чао, хора. Довиждане.